създадат тези хубави спортни площадки. Искам да благодаря на всички, които участваха в даренията. Искам да благодаря на кмета за партньорството, което има с неправителствения сектор. И разбира се, искам да поздравя всички родители, за да могат действително техните деца да се чувстват абсолютно равностойни с всички техни връстници, да имат своето бъдеще, да имат своите мечти. И в навечерието на най-хубавите християнски празници Рождество Христово искам да пожелая преди всичко много здраве, много късмет и нека действително да бъдем доста по-смирени от това, което са свикнали да бъдат някои много по-активни. Искам да благодаря и за това, че днес специално тук е уважил това мероприятие и негово превъзходителство посланникът на Израел. Искам сърдечно да му благодаря, че днес е на територията на Велико Търново. Аз съм убеден, че с неговия авторитет и с доброто приятелство, което имаме с Израел, защо не пък да дойдат и добрите инвеститори в Велико Търново и в Великотърновска област, защото действително с подобни инвестиции може да създадем повече работни места, да има повече перспектива и повече бъдеще за Велико Търново, за Великотърновския регион и за всички тези, които ще предпочитат да живеят в този регион.